искам бързо да ви върна обратно в България и да отидем на най-голямото събитие за татуировки у нас, което ще събере артисти от над 70 студия под един покрив. Това ще се случи този уикенд. Организаторите обещават зрелищно шоу, музика и, разбира се, много рисунки по кожата. Кои са най-щурите татуси този сезон и как с тату се предлага брак? Ето един друг вариант. Ще не се осушава на дърво ли е предложено, на мъж или на жена? Надявам се на човек. Сега ще разберем от камери всички наши колеги, който вече е там. Добър предиобед на вас и на нашите зрители. Аз се намирам в зала 3 на НДК. Броени часове преди да започне най-големия фестивал за татуировки у нас. И тук заедно с Веско, организатора, който вие познавате и от предните издания на фестивала, ще ни разкажеш ли всъщност какво предстои? Здравейте! Ами, както казахте, намираме се в НДК. В момента строиме щандовете. На експото имаме над 80 участника от страната и чужбина. И ще татуираме на място и ще се забавляваме. Тази година ще има ли музикални изненади? Музикалните изненади тази година са, за съжаление, отменени заради обстановката, но пък ще имаме интересни конкурси, които ще ги покажем на сцената, ще имаме жури, журиране. Водещ си остава Дидо Д2. Дидо Д2, точно така. Добре, тази година, доколкото знам, отново залагате на нестандартните татуировки. Штури. Да, штури татуировки. Мисля, че всеки фен или повечето фенове имат поне по един штур татус и искаме да ги покажем все пак на публиката. И тук от нашия екип, така да се каже, имаме доста штури татуси. И представители на штурите идеи. Да. Здрасти. Здравей. Какво ти е штурото на теб? Штурото ми е единствено черния ръкав и една пяна нож в Майами. Там ли си я прави? Там си я правих, да. Фанах се на бас с един приятел, загубих и трябваше да си направя Твит и си Лестер. Но ти, между другото, си много облечен, но предполагам си доста татуиран. Почти цялото тяло без лицето. Броил ли си или то вече няма брой? Не. 60 да е някъде. 70. Вау. Обръщам се и към теб, защото ти също имаш нестандартни татуировки. От колко време си фен и всъщност кога си направих първата? На 15 бях, при мисля 14 години. Не те ли изгоних от вас? Не. С смисъл позволение от нашите. Всичко беше точно изведено, като станах татуист. На мен ми е малко така неудобно да разтъбличам мъже, ама все пак трябва да покажем татусите. А как се реши на това? И ти ли си загубил бас? Просто... Не съм загубил бас. Почна да свършва мястото и вече трябва да се татуират и другите части от тялото. Жестоко. И доколкото знам, може да се предложи брак с татуировка, нали така? Да, може. Аз даже го направих на 30 август. Моята приятелка, която доброволно си написа да. Сама? С машинката, да. А как ти хрумна тази идея? Ми, не знам, в смисъл, упражнението ми е покрай татуисти, аз съм татуян с татуисти. Аз не съм татуист, аз съм платно. И просто трябваше да го направя нещо по-готино, нещо по-различно, защото вече трябва да нападнеш на едно коляно, всеки го прави. Между другото, аз не за първи път отразявам фестивала и като че ли ми е вече малко неудобно, че не съм се нацапал с нещо. Каква е модата тази година? Модата, както винаги, яките татуси. Това е. Никой не трябва да се стреми човек да си прави модерни татуси. Така вярваме ние. Кажи, от колко до колко часа, събота и неделя, какво да очаква? Събота и неделя, от 11 часа отваряме до 10 часа. Много татуси, забава, музика, имаме си диджей. Най-различни игри с публиката и журиране на място, както казах. Това от нас, колеги. Аз обещавам до година вече да имам татуси да мога да покажа нещо, независимо къде. Камера, много ти благодаря. Прелюбопитно е събота и неделя, който иска да види най-красивото от света на татусите, мога да заповяда там, а който